не влиза ли? Коста я вика, бе? Не, говорете. Ами нямаме очила, очи няма. Да. И едно време са ни жили на конски косъм. Вземат от опашката на коня косъма и на него, но то се изяжда и сега го правим на корда. Нейлонова, така за... Фактически на тях нанизвате на манистата. Да, рибарска корда, най-таничката. Първо кажи какво се прави. Първо се правят тези пеперутки. Първо правим отдолу казвани ни пеперутки. След това първо правим топките, настригваме, оформяме. Ама той от вълна са правени топки. От прежда. Различни цветове прежди и всеки по свое усмотрение се слага зелено, синьо, жълто, кой каквото му хареса. И става чудесни, ето всички сме с различни. Камилче, нали? Камилчена китка. Да. Ние му казваме низана китка. Да. Нямало е мома без китка и ерген без китка на кълпака. Георги къде е? И тук отзад има един мъж. И от Паламарта съм виждала. Капанци. Да, те бяха в Писарово миналата година на фестивала. На 8 юни ще има Капански събор трети в Гецово. Той е на 5 км. На 9, нали? На 8 и 9, но на 8 ще бъде най-така атрактивно откриването с много гости и с всички капански села. Те са една общност капанци в Лудогорието. Може да има и други. Дават заявки, но събора се казва Капански събор и каним гости. Те са Осенец, Дряновец, Кривня, Сеново, Паламарца, Садина, Гагово, Опака, Езерче. Това са 12 или колко бяха селата, ги броихме. Капанци чисти. Едно време за капанците казват, те не са се сдушвали с други села. Капанката на Балканджио къчо си не дава. И са били чисти капански села. Нямало е примеси. След 50-та година вече започва, когато настъпва демокрация, това